Най-важната група хора, която към настоящия момент трябва да се изследва за коронавирусна инфекция, е медицинският персонал. Това обявиха от Националния оперативен щаб за борба с COVID-19. Второто нещо, което трябва да се изследват, това трябва да се изследват а, всички първи прояви на заболяване в работещи колективи, свързани с економическа, стопанска и административна дейност. И третото, всички болни, които са с прояви на пневмония, особено тези, които са с двойна пневмония. Това са трите групи, които трябва да бъдат изследвани с правилно взет транспортиран материал в лаборатория за доказване с PCR, полимеразна верижна реакция. В момента върви по-обширно тестуване поради един установен със сигурност случай в бърза помощ в София. Там имаме една колежка, която е пътувала в чужбина и е доказана с коронавирус. Около 30% от случаите на коронавирус у нас са свързани с пътувания извън страната. То не е само поради работа в чужбина, но и поради ски. Знаете, че това беше една от първите вълни свързани с прибиране от ски-курорти в Австрия и в Франция, но сега вече доста от случаите, които се появяват, нямат нищо общо с това. И че ние вече съсредоточаваме съвъртучаваме усилие усилия към издирване на лица в, на територията на Република България, а не само на превнесени случаи. Предстои да бъде открита лаборатория в Пирогов, която ще извършва ПСР диагностика. В болницата Света Анна в София започва да работи лаборатория с генетични методи за доказване на COVID-19, допълниха от щаба.